Who are you? Как се казваш? Коя си? Николина. Николина съм. What is her biggest wish? Какво е най-голямото ти желание? Да съм жива и здрава. And what is she afraid of? От какво те е страх? От смъртта. От смъртта. And how does she think that this place will look maybe in 40 years? И от крадци. И от крадци, убийци. Той пита, как мислиш, че това място ще изглеждаше след 40 години? Какво да? Това място как според теб ще изглежда след 40 години? Не мога да знам, що младите няма да работят като нас. Добре, как си да има тук цветя. Те обичат много цветя, и двете ми дъщери, но няма да е като при мама. Нали? Добре, за цялата Бела речка, как си представяш, че ще изглежда? Да стане още по-хубаво, да идва тук много журналисти, много чужди хора, българи. Ние ги обичаме много, така ги посрещаме с удоволствие. И така. Друго сега. What else?